И здравейте хора, нещо видео. Ще играем отново Майнкрафт. Това ще бъде част 3. До тук стигнахме до крафтването на хляб. Тръгнах да изкрафтвам хляб, между другото. Хора, пишете дали искате четвърта. Аз ще направя, но листата направи поредица на някоя друга игра. Пишете. Сега тези дни ще качвам Майнкрафт повечето, защото просто не съм играл отдавна Майнкрафт, играем за Майнкрафт и да. Лутнах селото и продължавам на там. Скоро ще ходим в пещери, обаче ми трябват коли и пръчки. Това ми ще се направя сега малко пръчки. Така, то пък трябваше с пръчки. Че, се правих. Ще направя малко точове, де. Да, толкова точно са недостатъчно. Опа! Обърках малко. Мисля да ходим. Да търсим хора нещо, което ще ни трябва. И евентуално някоя пещера. Защото трябва ни диаманти. После ни трябват и други неща да отиваме. Мисля този епизод да го направя малко по-дълъг. Също няма да е, пак ще се такива пещера, но мисля да влезам в нея. Приятелите имам един приятел, двама, трима. Не знам колко ме гледат, но те ми казаха, че говоря много тихо и се опитвам колкото мога. Буквално дори в момента говоря колкото се може по-силно. Може да направим челендж в тях, да играем с тях, да играем нещо, пишете долу в коментарите. Няма ли нещо да намеря някаква постройка? Такива байам, който може да намериш там диам. Не, то е само... това е пълен скам. Имам ли да си направя някаква броя? Не. Село още едно. Такива байами на там би трябвало. Добре, хора, този байам, ако не знаете, там ако видите често отидете да ги вземете, защото понякога дават диаманти и много неща, много щупени неща и буквално са много полезни. Че викам, че има в това село. Село много голямо. Аз между другото забравих да убия един голема в миналото. Хора, на мен не ми трябва хляб. Имам 4 стака хляб. Аз просто мога... Тук са тези буква. Аз мога да не взимам вече в селата. Така, трябва да се качим на 3 блока. Не? Буквално хора, то материал, дето
съм сега с него, да билдвам, буквално не ми трябва за нищо. Добре, не ми даде роза. Нещо аз нямам мерди. Някои от тези дома си ги дадах. Кожена броня ще ми трябва. Малки хъм. Вижте, буквално главата ми е... Не се любих, че е кожа. Да, как да. Между другото имам почти 2 стака такова. Но пак ще накопам. Да си имам хора. Първо ще взема динята, защото не знам дали ще има място за динята. Тук сигурно ще събера 3-4 стака. Колко... Почти 4 стака. В това село има малко жито. Между другото съм много зле, защото... Колко е? 9... Чай, какво? Не, няма как да ми... Аз съм много. Няма как да ми да от 9. Явно не съм видял, че съм много. Тук е някаква къща, нещо. Тук вътре в къща няма нищо. Ще пак може съм да не съм видял нещо. Добре, това не съм видял нещо. Добре, не искам. Тикви. Жито, чакай се го направя. Не, пак трябва да правя 100 милиарда хляб, хора. Просто много ме езика, трябва да правя много хляб. Охо, тям да правя хляб. Просто спамяме щаята. Ми хора, вече имам официално 5 стака хляб. Дори повече 5 стака яса. Майко. Тук моя винда вляза ли? Има ен. Ще вляза пък. Може и да има нещо. Да, човек, той беше някакъв скам. Но има кол. Добре. Това беше най-тъпия вин, който съм намерил някога. Едва ли ще има нещо.
О, там. Тук би трябвало да... би трябвало... Та риба, че ми спира лодката, бе, човек. Малко повече да нафармя. Толкова да, не знам. Че нямам. Къде беше тази дупка? Аха. Явно съм бил тежко към... Там всъщност е пустиня вече. Да, би трябвало да е не съм пустиня. Както съм, беше ли? Да, не беше. Не ми отиваме в обратната посока, значи... Охой. Че това чест ли беше? Не. Ами хора, да се абонирате за канала, да оставите по един лайк на видеото и там пем поне 500 абоната тази година. Защото аз съм нов в YouTube и да. Се надявам дойда на 100 са. Пак ще се радвам. Само да са доста. Какво е това там, бе, човек? Това къде ми хляба? Добре, където има релси... Добре, тук беше много изковано. Където има релси, там отивайте, защото там има такова. Там може да намерите честове. С хубави неща, ама човек, като е... Аз по принцип буквално като играя... Там е злато. Хубаво, знаете ли какво? Отивам в Равина просто този. Равина си е доста хубав, между другото. Аз вече намерих злато, още не съм отишъл да търся, бе, човек. Тук има зомби. Come on, ladies. 1 pound on 3. Бе. Така. Бе, трябва да се сетна един на спаунпойнт. Защото този ми изкаркала какви оферти имаш. Явно, щом си дошъл... Аз забравя си напълня вода. Мога сляза... Бе, слизаме и така, ако не стане, да. Виждате ли долу какво се случва, колко зомбите е? Диаманти? Даймонд? Не. Бе, хора, тук е много крип, просто... Сетвам се спаунпойнт. Между слагам тук една лодка. На спаунпойнта и отивам да взема вода с кофта. Как се правиш чест? Да. Трябва ми да обаче. Тук трябва да има вода. Бето е много странно, бе, човек. Бе, айде да сходим просто. Болтко... Дали мога да правя болт клъч?
Добре, не успях, слаб съм. Бе, да си допна нужните неща, това не ми е. Но то всичко дойше ми тато. Да, се направи чест. 1, 2, 3, 4. Няма ми стигне. Охой! Охой! Може да спите само през... Това какво... Това ми изкаркова. Аз трябва да тичам като рангутан, за да мисля... Хора, това ще е. Чао и до нови срещи. В четвърта част ще продължим. Чао. Опа, хора.